Здравей, България! Ще продължим с пряко включване по десетки ваши сигнали в моята новина, на телефона в редакцията, на редакционния мейл. Става дума за опашките на Дунав мост 2 при Русе. 20-километрова опашка от камиони от румънска страна. Шофьорите там казват, че чакат по 4-5 дни, за да влязат в България. Тези, които изчакват на българска територия, стоят най-малко по 30 часа на паркинги, преди да дойде да им и да успеят да влязат през границата. Припомняме, че от 10 юли започна и ремонт на Дунав мост. Това ли всъщност е причината за забавянето на трафика? Има ли и други причини? Наталия Йорданова включваме. Добро утро, Наталия. Мира, здравей, добро утро на всички. Преди да ви кажа за причините, ще започна с последствията. Тогава, когато местата в буферните паркинги свършат, камионите се редят, както може да видите и тук до мен, на опашка на самия път, който води към Дунав мост. Последствията ги видяхме, за съжаление, вчера с катастрофа, когато микробус се вряза в последния спрял тир на опашката, тук на булевард България. Наложи се пожарникари да режат кабината, за да могат да извадят шофьора на микробус. Буса настанен е в болница с множество травми, но няма опасност за живота му. Но пък през това време, часове наред, булевардът остана затворен за абсолютно всички превозни средства. Образуваха се километрични опашки от леки автомобили, може би в разстояние на около 5 км. Другата опасност, която създават тежкотоварните камиони по този път, е тогава, когато през уикенда множество туристи се прибират към Румъния. Знаете, почиват на българските и на гръцките курорти. Тогава стават огромни задръствания по абсолютно всички пътища около граничния пункт. Какво ни разказаха шофьорите, ще видите след малко, но нека да ви кажа, част от тях казват да, ремонтът на Дунав мост затруднява придвижването, макар да е в една малка част от 100 метров участък. Други казват, така е по всички граници. Но какво казват властите? Когато е много засилен туристическият поток, се пропускат с предимство леките коли и автобусите с туристи. Една справка, само частично от нея ще ви кажа от агенция Митници, показва, че за денонощието 18-19 август на 2023 година от България към Румъния са преминали 5500 леки автомобила за това денонощие. За следващата година, само преди седмица, същата дата, броят на леките автомобили, които са преминали към Румъния през Дунав мост, е близо 9000. Или увеличението на лекия трафик е с около 150%. И както каза ти в началото, множество сигнали само за ден получихме от шофьорите, които чакат от двете страни на Дунав мост. Нека да видим какво ни разказаха те. Повече от денонощия чакане по пътища и паркинги. Това е ежедневието на Крум и голяма част от шофьорите на камиони, чието курсове неминуемо са свързани с преминаването на българо-румънската граница. Няма никакъв трафик към границата, на час пускат по един камион. Защо? Някой обяснява ли? Не, никой не дава никакви обяснения. Изчакването постоянно расте, с което се удължава и престоя на камионите. Недоволството заради часовете в жегата постоянно расте. Няма кой да ги накара тези хора да работят. Той защо го правят? Държава ли няма? Какво няма си мога да? Точи нямаме държава, нямаме държава. Няма управи такова, министри нищо няма. Тук не дойде тук един да види за какво стана въпрос. Той е системно. Дали от нашите митничари или от митничарите на Гюргево? Всички паркинги около граничния пункт вече са препълнени и част от камионите се редят в колони на главния път към Дунав мост. Слости тук нямаше място и глакане да пърнеш. Забавянето на тежкотоварния трафик носело големи загуби и за превозвачите. Аз съм се регистрирал вчера 10 часа, 30 часа изчакване. Което и 30 часа. За кое чакаме 30 часа? И аз трябва да разтваря в четвъртък, как ще стане в Германия. И трябва да взема и заплата за тасралата. Ще взема кога? Ако не успеете да разтоварите в четвъртък... На наказание? Не, за мен, за фирмата. Плащат са ни устойки за товарите, каквото и чудо. То такова чудо няма в целия свят, няма само тук в България. Сигнал получихме и от шофьори, които са се наредили на опашка с дължина 22 км в Румъния. Твърдят, че вчера между 11 и 16 часа нито един камион не е пуснат към Дунав мост. Казват още, че вече нямат вода, нито достъп до тоалетна. Та имам колеги, които са на Видел, на Никопол, абсолютно същата работа.
Това е българска граница. Било то Калотина, било някъде другаде. Тук е на Видин. Значи те тесни работят, у нея столерантни и те 20 км опашката от другата страна. Там па чакат по 4 дни да дойдат насам. В Румъния чакат повече разбори. Да, на Видин чакат по 5 да излязат. Последните няколко години е ад по границите. Не, ремонтът на Дунав мост според институцията е причина за забавяне на тежкотоварния трафик, а увеличение туристически поток през границата. Най-вече през почивните дни завръщащите се в родината си румънци са хиляди и автомобилите им задръстват всички пътища към граничния пункт. За 24-25 леките коли на изход за Румъния са около 9000, а за 25 са 7500. И плюс той още по 100 автобуса с ученици. Леките коли и автобусите се пропускат с предимство. При тях изчакването за преминаване на Дунав мост е най-много 30 минути, казват властите. И допълнително сме пуснали още две гишета, които да обслужват туристическия поток за сметка на товарния трафик. Сравнение с август миналата година показва, че леките коли, които в средата на летния месец преминават граничния пункт Дунав мост, през тази година са три пъти повече. И всичко е за сметка на товарните автомобили. На 24-25 август в Румъния беше около 15 км опашката и там се чакаше 40 часа. При нас средното чакане е около 21-22 часа. Решението областният управител на Русе вижда в пускането на фериботна линия. Очакваше се това да разтовари с около 30% трафика на камиони. Фериботът между Русе и Гюргево трябваше да тръгне още преди старта на ремонта на Дунав мост. От българска страна всичко е готово. Ние предупреждавахме още румънските власти, че трябваше да се пусне този ферибот Русе-Гюргево, който ще да поеме този трафик, но забавените процеси от румънското правителство се оказа влияние на тежкотоварния трафик. А именно този ферибот беше предназначен за тежкотоварните трафик, който да улесни по този начин преминаването на тези автомобили и чакаме още румънското правителство да вземе решение относно пускането на този ферибот. А Крум и колегите му се надяват да бъдат чути. Ние сме хора, ние висиме тук с часове и така нататък и нищо не се случва. И така, две години ще продължим ремонтът на Дунав мост. От Агенция Пътна инфраструктура отчитат добри темпове на графика. По отношение на това, че доста хора, които преминават по моста, снимат участъка, който е в ремонт и коментират в социалните мрежи за това, че има по 2-3 работника на моста. Попитахме инспекцията по труда, където ни обясниха, че заради високите температури се изискват от фирмите по строителството да въвеждат график, по който съответен брой работници да работят в определените моменти на моста, иначе работи се по 12 часа. И нека да завърша с още нещо, което разбрахме вчера. От 20 септември се очаква пък и част от румънската страна на моста също да започне ремонт. Как тогава ще бъде организиран трафикът и ще има ли моменти, в които напълно да се спре движението по това съоръжение, ще разберем по-натам. Да, все по-хубаво в кавички ще става. Иначе ясно е, че това не е просто проблема, е буквално криза, бедствие хуманитарно за шофьорите, които стоят там с дни, плюс огромни икономически загуби за бизнеса. Така че дано наистина да може да се ускори ремонта. Изпращайте ни сигналите си, кадрите си, всичко, което имате и от това място. Продължаваме сега с и